Така. Юнака с Хондата паза ожда. И дава газ! Много газ! Давай! Браво! Слави! Браво! Слави! Ева тука, бе! Така, следващата партида! Главата ме върви, бе! Или кой стирираш на то? То няма! Ще стане беля, много бавно тръгна! Напред, напред! Браво, бе! Браво, бе! Ето кара за първи път, да знаеш! Това кара за първи път! Що да не? Мисля, бе! Това кара за първи път! Това не е войник! Ей, обаче Оги си тренировка! Пасте, кой си го може? Така! Газ! Това не ме ядове, нали? Качи го! Следващия! Това е хубаво девенце, между другото. Заради това. Ма това е леко, бе, човек! Това е толкова леко, че си нямате на представа. Прилично е, бе! Готино е такова. Газ, кмета, газ! То няма ядове, нали? Не. Главата се учила демултипликаторите. И уния се. И газ, бата. Парния локомотив. Без никакъв взор. Много ми интересно Вадо Гергов какво ще направи. Пуснава ксенона. Те се карачи.